Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия, откъдето ще ви предадем и второто по време на дербито на мъжкото ни хандбално първенство, 13-ти кръг между домакина Спартак, Варна, четвърти във временото класиране и шампиона и носител на купата на страната Локомотив. Също от Варна, 9 на 21 след тези първи 30 минути. Показахме всичко най-интересно и в малко след края на първата част от като положение. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес е колегата Митко Тодоров, който сега ще ни запознае с най-добрите реализатори през тези първи 30 минути. Ами да, никаква изненада. Бранимир Балчев е най-резултатен от всички тези, които са на паркета в момента с 8 гола. Тансериус Ню има 4, толкова и за Теодор Добрев. Това са водещите реализатори за състава на Локомотив Варна. С по 3 попадения за спартаковци са Йордан Попов и Димитър Стоянов. Резултата 21 на 9. Пълно превъзходство за състезателите на Локомотив Варна, които още от самото начало натрупаха сериозна преднина. Резултатът се водеше, двиеше 3 на 0, 5 на 1 и постепенно локомотивци, след като направиха един комфортен аванс, заложиха повече на ефекта, на красотата в своите действия. Видяхме няколко много хубави попадения, най-вече дело на Бранимир Балчев, но също така и на Тансер Юсню. Сега в постепенно нападение са ханбалистите на Спартак. Опитаха взаимодействие на пилота с Димитър Стоянов, но гъвкавата и добре организирана защита на червено-черните отне топката. Не се получи това взаимодействие с лявото крило, на което се беше оказал Тансер Юсню. И сега възможност за спартаковци, в чието редици вече виждаме Живко Димов, човек, който спечели 3 титли вече с състава на Локомотив Варна. Но от началото на този полусезон смени клубната принадлежност и вече е в състава на Спартак. Тук трябва да отбележа, че един от основните играчи на символичния домакин Спартак, Йордан Попов, напусна принудително и в момента му бе оказана медицинска помощ, така че с оглед на другите отсъстващи би казал, че това все повече утежнява положението на символичните домакини. Отбелязваме сега добра намеса на Ерсин Хюсейн след изстрела именно на Георгия Танасов, на десния гард на Локомотив. Какво да очакваме според теб? Някаква коренна промяна, най-вече може би в отбора на Спартак, тъй като те са докомващи в резултата? Не струва ми се, че много трудно биха могли да направят нещо съществено в този матч. Просто разликата в класите е очевидна. Ти спомена преди малко за контузията, която получи Данчо Попов. Много съжалявам за него, защото той е един изключително талантлив и отдаден на хандбала състезател на само 23 години, навърши ги съвсем наскоро. За съжаление, обаче, много често е спохождан от контузии. Той има операции на кръстните връзки и на двете колене. Освен това, в началото на сезона имаше проблеми с така наречената футболна болест и пропусна поради 4-5 мача за състава на Спартак. Той е фундаментална фигура в състава на спартаковци и в негово отсъствие те със сигурност трудно ще намерят аргументи срещу определено по-опитни и класен съперник в лицето на Локомотив Варна. Още веднъж да спомена, че залата на зала на Първа езикова гимназия е пълна, има и правостоящи, наистина голям интерес към това поредно издание Битката за Варна. За съжаление обаче не се получава дерби, но пък наблюдават интересни изпълнения, поне и от двата отбора. Фиксираме сега първото попадение за втората част. След 3 минути близо много грешки на двата отбора в началото, малко припрени действия. Локомотив вече повежда с 22 на 9. Аз тук отново по настояване на голмайстор Локомотив Бранимир Балчев бих изказал похвалите си към лекаря на професионалния футболен клуб Черноморе, доктор Петров, който прави чудеса с него и да може да го наблюдаваме днес. Надявам се и в бъдеще да се излекува напълно Балчев. Сега обелязваме и попадение тук. Мисля, че именно Живко Димов бе това. Попадението дойде от левия гард. Не би трябвало да е на Живко. Живко играе на десния гард, да. Веднага обаче локомотивци върнаха този гол и отново разликата е 13 попадения, 23 на 10. Живко Димов започна тренировки само преди около месец, след като продължение на няколко месеца беше извън хандбала, така че ще му трябва известно време, за да навакса в подготовката си. В тези първи няколко кръга от пролетния полусезон, очевидно той ще има функциите на помощен играч.
Сега отново 4-2 зонова защита на локомотивци, които спряха това нападение на спартаковци. Те изпълняват 9 метрово хвърляне. Виждате отново Тансериус Нюкак с опека на 12-13 метър затруднява максимално конструирането на постепенното нападение на спартаковци. Отново 9 метрово хвърляне в тяхна полза. Коригирам се, Даниел Ангелов е този, който е отбелязал попадението за Спартак. Ами опитват се символични домакини по всички възможни начини да останат в играта. Трудно им е, както виждате, много агресивна защита срещу тях. Гъвкава при това, недоволен е отново Карастоянов от действията на неговите хамбалисти. Сега обаче се измъква тук Тансериус, но и без проблеми бележи 24-то попадение за своя тим. Пета минута на второто полувреме продължава по същия сценарий до боя. Да, това е пето попадение за Тансериус, който през първите 30 минути имаше 4 в своя актив. От тук нататък лично аз очаквам разликата да достигне някъде около 20 на гола, ако не и повече. Ако продължат в същия дух локомотивци да играят сериозно, отново бърз, всъщност не, това вече е разширена контратака, но виждаме пропуск на номер 11 Кирилсов. Това е резервният пилот за железничарите. Титуляр на тази позиция опитният Димитър Пламенов. Започва вече да ротира своя състав. Никола Карастоянов дава възможност на всички хамбалисти да се включат в срещата. Така или иначе трябва да ги държи, както се казва, активни, защото наближава турнира за Купата на България. Предстоят две срещи в два поредни дни и разбира се, колкото повече състезатели бъдат използвани, толкова по-добре. Добра намеса да отличим отново Ерсин Хюсин, който е един от малкото играчи на Спартак. Така поддържа добро ниво, като мишена е буквално в този двобой. Сега 7 метрово хвърляне заради нарушението, което бе извършено от варненските железничари. Ето това е Живко Димов. Неговата силна ръка е лявата. Той започна кариерата си като дясно крило, след това мина на десния гард. Това е първо попадение на Живко Димов в вратата на доскорошния му отбор Локомотив Варна в дебютната среща на Живко Димов за съгражданите от Спартак. Това е като един любопитен факт. Да, съдийски сигнал, 9 метрово хвърляне заради нарушението при постепенното нападение на Локомотив Варна. Тук точно пред нашия коментаторски пункт е Тансериус, но виждам колко висок е, може би 1,90. 1,96 е неговия ръст, 1,96 е висок е Тансериус. По-скоро с волейболна, баскетболна стойка. Така. Да, ами това е един наистина нормален, бих казал, за състезател на неговата позиция. Сега той беше застанал на лявото крило, но иначе си е гард Тансериус. Попадение сега на Даниел Ангелов, което също няма да бъде зачетено. 9 метра хвърляне бе отцелено. За зрителите, които наблюдават хандбал, само преди броени дни, бих казал, седмица завърши световното първенство в Дания и Германия. Видяхме какви здрави състезатели, може би и тези наши хандбалисти, надявам се да са наблюдавали световното първенство, да видят как се играе там, поне да попият нещо от най-добрите в този спорт. У нас хандбал е на аматьорско ниво, докато във Франция, в Испания, в Германия, в Дания е на професионално. Това, което прави впечатление през последните 15-20 години, бих казал, нали, е, че всеки един от отборите има по 3-4 състезатели на 2 метра. Това обикновено са състезатели, които играят или на пилота, или на гарда. Така че тези 196 см на Тансериус, дори в едни такива отбори изглеждат недостатъчни. Отбелязваме добрата намеса сега на младия Михаил Пенев, вратаря на Локомотив. Доста равностойни, така би казал, вратари в двата отбора, което е наистина добра предпоставка, когато имаш стабилен вратар, а и достоен негов заместник, да имаш възможност да им даваш да изява. Отрази изстрела сега, отлична намеса отново и на Хюсин. Изобщо варненската школа така се слави с добри вратари. Да, така е Михаил Пенев и Ивайло Костов. Вратарите на Локомотив Варна всъщност са вратарите на националния отбор. След оттеглянето вече на дългогодишният титуляр на тази позиция, Иван Иванов. Това са двамата, на които тук нататък ще се разчита. Двама млади състезатели. Ивайло Костов е на 27-8 години, докато Михаил Пенев е на 23, родан 96-та година. Наур, както се казва, на Йордан Попов, на Димитър Георгиев и на Бранимир Балчев.
Сега опит за взаимодействие с пилота. Не се получи. Добре реагираха в фаза защита. Спартаковци имат възможност за бързо нападение. Набиране от крилото и много интересен китков удар. Този удар така няма специално име, но се прилага от добрите крила. Даниел Ангелов беше. Да, Даниел Ангелов бе заобиколен на Михаил Пенев и не успя да реагира. 12 на 24 отбелязваме резултата. 13-та, т.е. да, след близо 10 минути от началото на тази втора част. Повтарям още веднъж, това е дербито на 13-ти кръг на мъжкото ни хандбално първенство от редовния сезон между шампиона от Стена купата и лидер в класирането Локомотив и от четвъртия в подреждането Спартак. 12 на 24, двобой, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Залата е пълна, всички предпоставки. Сега много красиво изпълнение на Георги Стоянов. Рядко го прави, но когато го направи, наистина е много атрактивно и за публика, и за всички, които наблюдават този двобой. Да, удара се оказа неочакван за Михаил Панев. Той беше от крачка от 12-я метър. Освен това имаше доста състезатели пред него, които пречеха на зрителното му поле. И това също спомогна за това попадение, но иначе изстрела беше много точен в горният ъгъл. Сега попадение на Георги Атанасов, който с изявите си през този матч показва, че се връща към добрата спортна форма от миналата година, след като без за 6 месеца извън полето, опериран от... имаше операция на кръстни връзки. 13 на 25 е резултата в тази 41-а минута. Ами запазва се статуквото 12 гола, както бе и след първите 30 минути. Прави впечатление, че в тази втора част вече локомотивци така се отнасят малко по-лежерно, нормално с оглед голямата предина, която имат от 12 гола. Сега те ще имат възможност за постепенно нападение. Много добро набиране, но топката отскочи от гредата. Веднага след това добра реакция на стража на Соколите Ерсин Хюсеин, който може би бих казал е единствен така на ниво от отбора на Спартак. Виждам, че за съжаление на треньора Веселин Станков няма да може да... Да, няма да може да участва Йордан Попов очевидно от тук нататък в матча. Явно контузията му е по-сериозна. Сега възможност за индивидуална контратака. Хубав прехвърля шудър от състезателя на Локомотив Варна. Мисля, че беше Георги Атанасов. Не, Юсню беше тук със сигурност. Тансериус Ню, да. 26 на 13. Двуминутно наказание за един от основните състезатели на Спартак Варна. Хубав. Така че Соколите от тук нататък ще бъдат с човек по-малко. Наистина в момента всички обстоятелства са срещу наставника Веселин Станков. Много отсъстващи контузии, наказания. Но има и такива моменти. А обиждаме, че Локомотив напротив не сварят оборотите. Дори с играчи, които по-рядко се появяват игра. Така че Никола Карастоянов е решил да действа, както се казва, по европейски образец и се играе до края, до... последно, както правят примерно в Бундеслигата и в основните водещи първенства. С петима полеви състезатели са варненските спартаковци. Виждате, че няма играч на позицията на пилота. Сега там влезе Димитър Стоянов. 9 метра отхвърляне в полза на Спартак. Да, ще се опита, предполагам, да спечелят малко време, въпреки че... Ще играят за девятки, това е ясно. Галин Найденов сега безкомпромисен в фаза защита. Ами надявам се, че да, и виждаме, че Локомотив вече не е толкова агресивен. Продължава да се действа както трябва, разбира се, но загубиха сега топката символичните домакини и могат да бъдат наказани, докато се попълни техния състав. Да, виждам, да, че и Локомотив не бърза постепенно нападение с Станислав Добрев.
Ето за това говорим, за тези заучени взаимодействия. Сега добра реакция на Серкан Юсин. Не си отвори достатъчно голям ъгъл дясното крило на железничарите. Кирил Савов, да, пропусна на тази позиция. Една нетипична за него позиция, той е пивот. Интригата, за съжаление, беше убита още към 15-та минута, средата на първото полувреме, когато железничарите направиха един аванс от 6-7 гола. Още тогава стана ясно, че Спартак от Цитрино ще намерят аргументи да се противопоставят равностойно. Виждате разширена контратака и тук е един пропуст. Всъщност можеше да бъде дадено и нарушение, тъй като в момента на стрелбата състезателя на Локомотив Сериус Нил беше изкаран от равновесие от Димитър Стоянов. Но предвид голямата разлика в головете, Йонко Вутов, един от двамата арбитри, подходи по-снисходително. Поредна добра изява да бележим и на вратаря на Спартак Ерсин Хюсеин, който прави наистина много силен матч. Веднага след това много бърза атака на Спартак. Удар в гредата помогна на Михаил Пенев. Имаше шанс. И така или иначе разликата ето отново пореден. Много добре застава и пласира се добре Ерсин Хюсеин и на няколко пъти отрази от така хубави сами хамбалисти излиза срещу него. Отново сега ще видим и прекъсване. Доколкото видях, го взима Никола Карастоянов или... Да, може би не е доволен от играта на своите възпитаници, които наистина от началото на второто полувреме подхождат по-лежерно. С оглед голямата разлика в тази среща, както и очевидната разлика в класите. Но, освен това, действат по-икономично. Стремят се да не се допусне някаква контузия, след като видяха това, което се случи с Йордан Попов. И видим какви инструкции ще даде Веско Станков на своите възпитаници. Според езика на тялото, така усещам, че иска да бъдат по-агресивни. Да. Очевидно това е, което липсва до този момент на спартаковци. Те просто не вярват, че биха могли да се доближат в резултата. Локомотив Варна наистина е един отбор хегемон през последните вече 4 години в българското първенство. Жалко обаче, че повтарям така, може би най-голямата болка на Никола Карастоянов, че не могат да го покажат на европейска сцена, тъй като така последните две години, да, не можаха. Много добър състав, според мен, при добър жреби могат да стигнат поне да преодолеят поне два кръга в европейските хамбални турнири. Здрав състав. Както го и направиха, между другото, през последните две години, когато участваха. Ами това със сигурност повлиява върху мотивацията и подготовката на локомотивци. Те са наясно, че в българското първенство няма тим, който да ги затрудни сериозно. Сега едно меле е тук пред вратата на Спартак и мисля, че хамбалист на Локомотив стъпи на криво. Надявам се да не е сериозно. Това е Станислав Добрев. Да, той е така доста контузии претърпял през последните... Не, той се изправи, друг негов колега е на земята. Да видим кой е той. Мисля, че Георги Атанасов, номер четвърти. Да, точно така напуска. Придържам от двама свои съотборници. Сидим сега лекарът. Но надявам се, да, мисля, че няма нищо сериозно. Наистина най-неприятното било в такъв двобой, който така се реши изход. От тук нататък вече е протоколен, да. Ами Станислав Добрев е наистина, както и ти каза, един доста чуплив хамбалист. Като по-млад имаше една хронична контузия на рамото, то редовно излизаше по един-два пъти на сезон и като накрая се наложи операция. Отбелязваме, да, попадения Димитър Стоянов, 14-26. Той се очертава като водещ реализатор за Спартак Варна. Това е четвъртото му попадение в срещата. Ето, виждате асистенцията на Бранимир Валчев и хубавото решение от крилото на Трансериус Ню. Така, Валчев, като че ли, както и ти каза, започна така да залага предимо на асистенциите. Нормално е да се, не да се пести, просто да не рискува по-здраве единоборства. Той е един изключително креативен състезател, който мисли с 2-3 хода напред. Много трудно е да бъдат разчетени действията на Бранимир Балчев. Освен това са и много скоростни. Изключителен атлет е Бранимир Балчев. Изключителен атлет.
един състезател, който би бил водещ в много спортове. Той играе прекрасно футбол, играе много добре волейбол. Спомням си като ученик в 8-ми клас, когато участва на шампионата на ученически игри по лека атлетика. За първи път видях как се скача дълъг скок. Направи два опита и спечели с 40 см повече от 10-класник от математическата гимназия. Просто изключителен атлет. Отдават му се. Да, обелязваме и поредното попадение. Мисля, че е трето на Даниил Ангелов. Доста добре се справя по левия фланг на атаката на Спартак. 15 на 27. Преполови се това второ полувреме без промяна в статуквото, както ви казах. Отново Даниил Ангелов. Много силно второ полувреме за амбалиста с номер 9. Той се води разпределител по принцип, но показва и други добри качества. 16 на 27 след поредния гол на амбалиста с номер 9 от Спартак. Сега те се надъхват от скамейката. Чувам подкрепа и от публиката тук. Ами успокоиха се. От друга страна пък и мотивацията на железничарите поизчезна. И това, нали, крайна сметка дава възможност на спартаковци в тези минути да изглеждат по-равностойни. Сега бързо взаимодействие. Бранимир Балчев изведе своя съотборник Георги Атанасов и той от позицията на левия гард нямаше как да сбърка. Отново 12 гола преднина за Локомотивци при 28 на 16. Това е реакция в защита. 9 метра отхвърлена в полза на Спартак Варна. Изпълнена веднага от Димитър Стоянов. Много взаимодействие с пилота. Залагат на тази комбинация спартаковци, защото в лицето на Димитър Стоянов имат добър изпълнител на тази позиция. Той е еднакво ефективен и в двете фази на играта. Като по-млад на 17-18 години беше ползван изключително защита, но през последните две години показа голям напредък и в фаза нападение. Сега 7 метра отхвърляне в полза на Спартак. Да видим сега Даниил Ангелов, на който му тръгна така доста играта. Дали ще продължи добрите си изяви. Да, много технично, макар и с помощта на градата. Бележи 17-то попадение за Спартак срещу Локомотив 28. Ами малко повече от 10 минути до края. Както казахме, всичко е ясно. Въпрос вече на игрови схеми и постройки на двамата треньори, какво ще решат да използват последните 10 минути. Казахме на Спартак, предстоят много важни домакинства. Да споделя още следващата събота. Соколите са домакини на един от най-коравите отбори, Добруджа Добрич, който е втори във време на подпасиране. Имаха три поредни гостувания, успяха да ги спечелят. Отбелязваме сега и поредно попадение за Локомотив, 17 на 29. Така че, както казахме в началото, дори да не е бил в графата планирани загуби, макар че също Локомотив трудно може да се отбележи. Сега отново добро изпълнение, 18 на 29. За Спартак най-важните решителни двубои за топ 4 предстоят. Това беше така наречената комбинация Вебер. Комбинация с пилота, завършена от Димитър Стоянов. Вече шести негов гол. Определено той ще бъде водещият реализатор на спартаковци в тази среща. Постепенно нападение за състава на Локомотив. И от крилото Локомотивци реализират поредното попадение. Вече 30 в техният актив. А виждам, че наставника на Спартак Веселин Станков е готов да вземе тайм-аут. Може би отказа се в последния момент. Да видим сега тази атака на Спартак. Наистина невероятен Даниил Ангелов. Влезва голова серия. Лявото крило на спартаковци. Както и ти каза, той преимуществено е използван на позицията на разпределителя, но в тази среща намери своето място на лявото крило. Между другото, това е много често среща на практика и в световният хандбал. Има водещи състезатели, водещи клубни и национални отбори, които се използват на тези две позиции, крилото и разпределителя. Сега фал в нападение бе оценен на Теодор Добрев. Мисля, че нямат толкова много работа Йонко Вутов и Нено Башев. Така, справят се добре с двубоя. Срещата е много коректна, освен това и двамата са опитни арбитри, особено Йонко Вутов, който е към края на своята съдийска кариера. Нено Башев е син на един от доскоро най-известните български рефери, съдия ЕХФ, Иван Башев. Двуминутно наказание отново, може би, за, не може би, направо е за Георги Стоянов, който напуска.
позволява си малко повече волности, така и реплики към съдиите. Млад съседател, но би трябвало да е наясно, че с такъв вид поведение едва ли може да расте и да надгражда. 19 на 30, 10 минути преди края на двобоя. 9 Спартак срещу Локомотив от залата на Първа езикова гимназия, дербито на Варна и дерби на мъжкото ни хандболно първенство 13-ти кръг, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. За съжаление и този път не се получи дерби. Пожелавам си го да стане това в финала за купата на 17 март. Така поне виждам аз нещата, въпреки че Спартак ще има доста по трудна задача срещу нахъсаните домакини от Пиринга от Седача. Така или иначе, Локомотив Варна със сигурност е главен фаворит за спечелването и на този приз. На спартаковци наистина ще им бъде трудно да се справят с домакините. Мисля, че едно достигане до финала бива напълно така добро постижение за тях. Разширена контратака, 3 на 1. Завършва с удар в гредата. Димитър Грозев бе това, пропусна, можеше и по-концентриран да бъде тук. Той заложи на ефектността. Отново отбелязваме Даниил Ангелов. Наистина му тръгна играта и почти с всяко нападение, пък и Спартак нормално е да играят с него, когато му върви 20 на 31. Мисля, че 6 или 7 станаха неговите попадения и надмина Димитър Стоянов като реализатор на Спартак. Еми, Веселин Станков може да е доволен, че поне на един от играчите му се получава. Така му върви играта. Сега поредното прекъсване. Причината е и излизането на Теодор Добрев, който иначе по принцип във фаза защита играе много правилно. Той през първото по време стартира като титуляр в състава на Локомотив Варна, бе един от водещите реализатори с 4 попадения, но през второто по време Никола Карастоянов, според мен, уместно го смени предвид голямата разлика в резултата. Тук след на прекъсването видях един от най-опитните хамбалисти в родното първенство, да не кажа може би и най-опитният Чавдар Чернев, който обаче явно днес няма да го видим на терена, тъй като е, поне според мен няма смисъл да своя опит да помогне по някакъв начин, но остава дълбока диря в родното ни първенство. От доста години мисля, че е много трудно да поддържаш ниво в нашия хамбал, макар и на аматьорско равнище. Да, ами Чавдар Чернев е връстник на треньора на Спартак, Веселин Станков, и само с една година по-малък от Никола Карастоянов. Бяха се отборници дълго време, да? Бяха се отборници дълго време в състава на Локомотив. Те са юноши на варненския клуб. Двамата, Чавдар Чернев и Веселин Станков, се конкурираха на поста разпределител. Сега чудесна реакция на вратаря на спартаковци Ерсин Хюсейн, който наистина прави също добра серия като отразяване на няколко пъти, показа и завидно пласиране, така успява да застане. Изобщо вратарите са най-малката грижа и за двамата треньори. През второто по време Никола Карастоянов използва услугите на резервни състезатели. Пробва и някои нови неща в фаза защита. Една по-икономична защита. 6-0, 5-1. Виждате, че защитата на железничарите в момента няма тази агресия, която имаше през първите 30 минути. Затова отбелязваме факта, че през тези 23 минути на втората част Спартак е отбелязал 11 попадения срещу 10 на своя съперник и пропуска също няколко изгодни положения. Така че може би на това се дължи така запазването на разликата от 10-11 попадения. 20 на 31, 7 минути преди края и поредната атака сега на Балчев, който бе задържан. 9 метра отхвърляне. Завърнали се Георги Стоянов. Надявам се да се по-успокоил. Както казахме, нервите са най-лошия съветник. Да, в постепенно нападение състава на Локомотив Варна. 6-0 е зоновата защита на спартаковци. Както вече казахме, това е най-икономичната, свързана с най-малък разход на енергия защита. Те прилагат тази подредба и заради нещо друго. В състава на железничарите липсва висок състезател, който да хвърли от 9-10 метър. Разбира се, Бранимир Балчев е изключение. Той
е висок 186 см, но както вече стана дума, притежава изключителен скок. Сега хубав удар от крачка, който изненадва Серкан Юсеин. Много добре бе насочена топката, плътно в десният ъгъл на вратата, пазена от него. Виждаме, че Деодор Добрев се завърна в игра и дава повече минути шанс Никола Карастоянов на хамбалиста с номер 5, лявото крило Димитър Грозев, който все по-често го забелязваме тук. Макар и че не играят много с него, неговите съборници. Очевидно по този начин Никола Карастоянов се опитва да лимитира очертали се като основен реализатор през второто по време за състава на Спартак Варна Даниел Ангелов. Защото Теодор Добрев е състезател, който играе грамотно в фаза защита. Много здрав физически си личи. Сега тайм-аут ползва състава на Спартак Варна. Ми едва ли какво ново може да каже нещо на Веселин Станков, по-скоро да ги по-успокои за пореден път. Така 5 минути преди края на двобоя, при резултат 20 на 32. Всичко, както казахме, за пореден път е решено, но все пак това е дерби на Варна и би трябвало Спартак в последните минути да се опитат по някакъв начин да стопят колкото може пасива си, да стигнат поне до една малко по-почетна загуба, защото 12 попадения не звучат много добре така в витрината на варненското дерби. Очевидно, това е реалното съотношение на силите. В предният матч, само преди седмица, Локомотив Варна разгроми Добруджа с 11 гола разлика. Очевидно, втория, третия, четвъртият в родното първенство се намират на една такава дистанция от 11, 12, 13 гола. И то при положение, че през втората част локомотивци не играят на 100%. Много, много добре подготвени са варненските железничари. Това личи по начина, по който се движи отбора по игрището. Ето, че тук Теодор Добрев изпусна за пореден път Даниел Ангелов и той реализира с хубав удар в далечния ъгъл. Тя прави резултата 21 на 32. По-малко 5 минути до края. Наистина много добро второ полувреме на Даниел Ангелов и на вратаря на символичните домакини Ерсюн Хисин, който обаче сега нямаше шанс, но пък ударът се премина покрай вратата му и излезе в аут. Запазва се резултата. Наистина вече доста по-така лежерно, бих казал, играят хамбалистите на Локомотив. По-успокоени от големия си аванс. И така, в постепенно нападение с спартаковци. Нарушение срещу пилота Димитър Стоянов. 9 метра отвърнено. Веднага е изпълнено. Получи се това взаимодействие с него. 7 гол за Димитър Стоянов. Явно той, Даниел Ангел ще бъдат водещите реализатори в състава на спартаковци. 9 метрово хвърляне. Доиграва се срещата, до нейния край остава 3 минути и половина. Сега отново градата бе добър помощник на Хюсин. Да видим сега много добро извеждащо подаване на Георги Стоянов към невероятния, би казал, Даниел Ангелов, който продължава головата си серия през тази втора част. Не можах да ги му преследя точно колко попадения съм, но мисля, че 7 или 8 вече в неговата голова сметка. 23 на 32. Спартак през своето време, отбелязвам, е реализирал 14 попадения срещу 11 на Локомотив, така че можем да кажем, че поне през втората част Спартак леко, може би, е с едни гърди пред своя градски съперник. 9 гола разлика. Виждате как от скамейката на Спартак непрекъснато окуражават младите си състезатели. Успокоиха се спартаковци. От своя страна използването на резервните хамбалисти от страна на Никола Карастоянов пък лимитира класата на железничарите. Много добро решение. Удар от 9-я метър, ниско долу, изненада Михаил Пенев. Между другото, Михаил Пенев е известен с добрия си рефлекс. Той се затруднява обаче при стрелба в горните ъгли, тъй като е малко по-нисък на ръс.
Сега грешка в постепенно нападение за железничарите дава възможност за притежание на топката от страна на спартаковци. Ами има възможност да намалят още разликата, която вече спадна до 8 гола. Все пак е в сравнение с 12-13, което беше е до някъде адмирации за домакините от Спартак. 24-32. Малко по-почетна ще стане тяхната загуба. Но казахме вече, това са реалностите в мъжкия ни хандбал в момента, така че чудеса трудно може да очакваме. Още повече с доста отсъстващи в отбора на Спартак. 9-метрово хвърляне. Да, Даниил Ангелов. Отново, явно като му върви играта, виждаме го навсякъде, във всички позиции. Тук вече изцяло резервен състав е отбора на Локомотив Варна. Единствено Бранимир Балчев. Остана на полето. Сега добра реакция на Михаил Панев. Да, бе много добри извеждащи подаване на Георги Стоянов. Показва, че има поглед върху играта при отбита топка. Много бързо реагира. Успява да се ориентира и намира свой съотборник. За съжаление, този път не успяха да реализират. Вече навлизаме в последната минута на двобоя. Секунди буквално. Спартак също Локомотив. 24-32. Очаквана 63-та поредна победа за железничарите. Сега най-после след дълга пауза успяха да реализират и те. А Спартак би трябвало да си извлече необходимите поуки, както би трябвало Веселин Станков казва след всеки двобой, да не повтаря тези грешки, които ги направи, но просто по-класният отбор от двата в момента е този на Локомотив. Да, заключителни 10-12 секунди до края на срещата. Възможност за последно постепенно нападение за спартаковци. Не успяха да се възползват от това. Ще има разширена контратака на Локомотив. И тя завършва с гол на Бранимир Балчев. Заключително попадение в тази среща. Сега двата състава ще се поздравят. Повечето състезатели са добри приятели помежду си. Как на свидетели на един коректен матч, никакви проблеми за съдийската двойка Йонко Вутов и Нено Башев. Които виждате на вашите екрани. Крайен резултат да повторим още веднъж от дербито на 13-ти кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Спартак 24, Локомотив 34, 10 гола на полувремето, 9 на 21. А докато се поздравяват двата отбора, отново ще помоля Митко Тодоров да направи кратък анализ върху най-интересните моменти на това дерби на 13-ти кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Ами всъщност беше ясно още преди началото на срещата, че Локомотив Варна е фаворит в този двубой. Това е 63-та поредна победа за варненските железничари. Те превъзхождаха, като превъзходството им беше особено очевидно през първите 30 минути, когато натрупаха предина от 12 гола при 21 на 9. Второто по време Никола Карастоянов даде възможност на своите резерви да също да запишат игрови минути в този двобой. От своя страна пък спартаковци се поуспокоиха и показаха няколко много хубави неща. В центъра на тези хубави неща бяха пилота Димитър Стоянов и крилото Даниел Ангел, които са водещи реализатори за символичните домакини в тази среща. За железничарите най-резултатен е Бранимир Балчев, който прехвърли 10-те гола със сигурност. Той имаше 8 попадения през първата част. През второто по време се задоволи повече да бъде в позицията на типичен плеймейкър, да дава асистенции на своите съотборници. В заключение можем да кажем, че разликата в класите между Локомотив Варна и Спартак, за съжаление, е очевидна. Такава е, между другото, между железничарите и останалите участници в републиканската ни хандбална група. Локомотив Варна и в този матч просто затвърди хегемонията си в родния хандбал. Така може да обобщим, че това бе 13-та поредна победа за Локомотив, който с пълен актив от 26 точки продължава уверително начало временното класиране. А преди изиграването на останалите двобой казах ви много голяма битка за топ 4, освен Добруджа и Чардафан, които са с по 18 точки. Спартак остава с 17, Пирин е непосредствено след тях с 15. Това са и петте отбора, които така се борят за топ 4. Какви изводи според теб трябва да се извлекат в щаба на Спартак? На Спартак трябва от тук нататък да се концентрират върху домакинските си срещи срещу преките конкуренти за топ 4, защото ясно е, че целта е влизане в финалните плейофи, в финалната четворка.
И там вече, ако е възможно да преодолеят съперника, разбира се, ако останат на тази четвърта позиция, те ще се изправят срещу един невъзможен такъв съперник в лицето на Локомотив. Видяхме в тази среща, че има разлика в класата между двата отбора. Но в случай, че играят срещу Добруджа или Чардафон, имат шансове да пробият към финала. Спартаковци трябва така да заложат на малко по-колективни действия. Видяхме, че през първото по време Йордан Попов и Георги Стоянов на моменти подхождаха така доста егоистично. През второто по време, след като се успокоиха, действията им станаха по-колективни, по-отборни и това доведе до повече попадения във вратата на Локомотив. Аз благодаря за така подробния и професионален анализ на колегата Митко Тодоров. Това бе всичко, уважаеми зрители, от прякото ни предаване на B1B Action TV от дербито на 13-ти кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Спартак отстъпи на Локомотив с 24-34. Остава да следим битката в това наше хандбално първенство, което ще ви направим свидетели за бъдещия двобой. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.